цинк, калци, много важно за подрастващите. Също така и желязо, защото желязото пък при момичетата е много необходимо поради менструалния цикъл. И така, също така тези навици влияят, увеличават риска към проблеми с имунната система, от гледна точка на това човек може да се разболява по-често. Също така влияе на продължителността на пубертета, също много важно нещо. За да можем да сме полезни на нашата аудитория, може ли да ни посочите поне 3 малки промени в ежедневните навици на подрастващите, които да им дадат един бърз положителен ефект? Да, и ще започна с закуската. Ще започна първо с това да не пропускат закуската и да добавят протеин, защото това наистина е особено важно. Протеинът дава много енергия, той балансира кръвната захар, просто те прави по-сит за по-дълго време и намалява апетита към сладките храни от само себе си. Ти просто се чувстваш нахранен за по-дълго време. Също така подкрепя имунната система и подобрява концентрацията, също много важно за ученици и студенти. Което е много важно за тази възраст. Да. Второто нещо е да се хранят редовно и разнообразно, като просто да избягват да се хранят късно вечер, защото съня също е много важен. И така ще си позволиш да спиш по-дълбоко и по-релаксиращо и възстановително, да кажем, когато се храниш по-рано, преди лягане. Като тук мога да отбележа, че най-възстановителният сън е в диапазона от 10 до 2 часа през нощта. Тогава тялото най-лесно се възстановява, регулира се метаболизма, хормоните и мозъчната функция през този период. Това е хубаво да си лягаме по-рано. Страхотно, това са много, как да кажа, хитрини, които уж всички знаем, да, но не спазваме. Лесни, но не ги прилагаме в ежедневието си. Да. Имате ли послание, което да оставите на младежката аудитория, когато говорим за храненето като част от грижата за себе си? Да, то е важно не само за този период от възрастта, но и за всички хора да кажем, че храната трябва просто да я приема като съюзник. Тя не е враг. Тя е помощник, с който може да се чувстваме по-жизнени, активни и пълноценни. И ако я приемем като инвестиция в бъдещето, в това, че ние ще можем да тичаме след нашите деца, да плуваме с тях, да караме ски, дори да сме на 70 години, то тогава тя наистина е помощник за един по-активен и пълноценен дълъг живот. Да разбирам, че качествената храна определя качествения ни живот. Да, и ние имаме пълния контрол и избор на това. Благодаря ви още веднъж за всички послания, за всички полезни съвети, които дадохте на младежите. И бих искала да им кажа, помнете, малките промени в храненето правят голямата разлика в начина, по който се чувствате. Грижата ни трябва да започва с малки осъзнати избори. И аз благодаря. Благодаря ви. Благодаря.